Не знам дали са смели или луди, това е малко спорно, но мисля, че определено им се отдава всичко това, което правят те. До мен е малкият Иван. Аз така ще се наричам. Здрасти, Иванко. Здрасти. А защо Иван ти казва на тебе българския Джеки Чан? Чакай те попитам аз, случва ли се някаква така да ходиш по центъра, по улиците и да се премяташ като маймунче? Хоп, пет салта, премяташ се, кълбо. Сега оставяме гостите на спокойствие и ще се видим отново с тях, но утре.